За първи път в Казанлък гостува книгата Васил Левски по спомените на Васил Карайванов, първи братовчет на Апостола. Ценното книжно издание бе представено от Стефан Карайванов, правнук на Васил Карайванов, пред ученици от основните училища Георги Кирков и Паисий Хилендарски. По време на срещата бяха споделени интересни факти, свързани с Апостола на свободата. Книгата тя цялата поноси тези моменти, що се касае до хора, които това ги интересува. Тази книга е с документи, с факти, с неща, които са от първа ръка. Тоест, разказани са от Васил Карайванов, на неговия син Петър Карайванов, който е де-факто автор на книгата. И тук са неща, които той ги знае от първа ръка, т.е. той в тези събития участва. Така че тук всичко е вярно, но аз винаги, когато говоря, обичам да се спирам на 2-3 факта, да ги изкоментирам винаги, защото те много ме дразнат и те постоянно се връзват в публичното пространство като едни жълтини, аз им казвам пасквили, жълтини и лъжи и винаги се опитвам да дам отпор на това. Едната такава жълта новина е, че на Левски майка му се самоубива, което изобщо не е вярно. Освен текстов материал и документи, книгата съдържа и илюстрации, една от които представя тайната лозинга между Левски и Васил Карайванов. На времето, все пак, нали, защото турско родство, е трябва да имат някакви конспиративни техники за среща. Една такава техника е с едни пароли, казват се лозинка. Ето сега ще покажа. Това е един таен знак, специално между Васил Левски и моя прадед Васил Карайванов. Ето какво така ще го обърна. Ето това, което е горе. Това е едно листче хартия, на което е писано нещо, да кажем, обикновено някакво име, което на Левски псевдоним обикновено. То се реже на две зигзагообразно. Едната част седи в Левски, другата част седи в Васил Карайванов. И когато Левски праща човек, който те не познават в Карлово, нали, нов човек, той дава своята част от тази лозинка. Той отива в хана при Васил Карайванов, прави му знак, нали, отидва в една стаечка отзад. Там и двамата варят своите пръчета от тази лозинка и те трябва да са паднат идеално, значи човекът е доверен човек. Стефан Карайванов сподели още, че в Карлово скоро ще бъде показан архив, който включва и знамето ушито от Мария Ганева, с което избухва априлското въстание.